Здравейте, скъпи приятели! Искам да ви разкажа една опитност, която се случи с мен и промени живота ми. Рано сутринта тръгваме да караме децата на градина и по пътя, както си карам, една черна кола тръгва да изпреварва двама автомобила и се удря в моята задна лява гума. В този момент колата губи управлението. Навлизам в насрещното движение и започвам да се въртя няколко пъти. Мисълта ми, мислех, че умираме, че си губим живот. Колата спира. Отварям вратата, точно място, колкото мога да излизам аз. Прескачам самата врата, излизам, гледам, нищо ми няма. Минавам да взема детето, излиза сестрата, цялото й лице в кръв. Поемам детето отвътре, гледам, цялото трепери и той е ударено по челото, по носа, ръчичката му беше свита, целият трепери и само ревът. Момичето на сестра ми също беше много ударено. Благодаря на Бог за това, че прескочих колата, излезнах, прегърнах детето си и разбрах, че Господ ми даде втори живот. Господ допусна да се случи с мен тази опитност, за да мога да разкажа, да хваля и да велича Неговото име. За това, че ние останахме живи благодарение на Него. В края искам да прочета един стих, който се намира в книгата на Исус Навин, 1 глава, 9 стих. Заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш, да не се страхуваш, защото Господ твоя Бог е с тебе, където и да идеш. Това е моят апел към всички. Господ е винаги с нас, където и да идем. Само иска да му се доверим. И още един стих. В Псалом 56. Когато съм в страх, на тебе ще уповавам. Амин.